Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Ръководителят на вокално студио «Сгушена звездица» Таня Точева ще бъде председател на международното жури на фестивала Амолова в Косово. В професионалната визитка на вокалният педагог от Петрич за последните 7 години има десетки участия в международно журиране, което е категоричната атестация за постигнато през годините и доказано пред колеги. За мен е голямо признание да оглавя това жури в Косово, коментира Таня Точева и открои също отговорността при оценяването, особено на изявите на деца на сцената. И за мен наистина това е огромна чест, защото аз ще бъда председател на това международно жури, което се състои от колеги, които от повече от 25 държави. От САЩ, от Англия, Италия, Полша, Куба, Южна Африка, Сърбия, много държави, и с всички тези колеги ние се познаваме много добре, защото с някои от тях се засичаме по тези фестивали, за които ви казах преди малко. Госпожо Точева, колко трудно е да бъдете жури на фестивал, конкурс, в който участват деца? Предвид факта, че всяко едно дете, вие работите с деца, което се развива в тази сфера, дава най-доброто от себе си, когато е на сцената. Има ли момент, в който и като член на жури, вие улавяте притеснението, което оказва, рефлектира върху неговите гласови данни в момента на изявата, и това да ви затруднява като цяло? Да. Много е трудно, изключително трудно, защото обикновено на тези фестивали децата, които участват, са минали през предварителна селекция, което означава, че там в конкретния фестивал участват най-добрите от различни държави. И наистина се е случвало дори и най-малкото притеснение да е така в ущърб на изпълнителя и това да намали точките. Но там има няколко компонента, върху които ти гледаш, наблюдаваш и оценяваш. Микрофонна техника, вокална техника, интерпретация, визия. Всичко. Те са комплексна, да, комплексна оценка от всичко това. И наистина е много трудно. Изключително трудно. По принцип ние нямаме право да гласуваме за нашите деца, които са, да кажем, аз като българка нямам право да гласувам за участници от България на тези международни фестивали, което мисля, че е напълно нормално и редно. Случвало се е, между другото, на един-два фестивала да директора на фестивала да усети, че има лобиране от страна на други членове на журито, и за което те са били наказвани и са изваждани от журито, което е справедливо, да, но и също време е много унизително, и аз съм напълно съгласна с тези колеги. Винаги съм била абсолютно безпристрастна и съм гледала да бъда изключително точна в преценките си, и може би това е надделяло, за да бъда поканена да бъда председател на този фестивал. В фестивала Амолова в Косово ще участват и изпълнители от школата на госпожа Точева. Тя подготвя своите възпитаници за участие също в есенно издание на международен фестивал в Полша, в фестивала Северно сияние с домакинство Русе, в международен формат в Сицилия, където Таня Точева ще бъде също член на журито. Пред екипа ни тя днес открои успехите до момента на изпълнителите от вокално студио «Сгушена звездица». Радвам се за децата ми. Ето, отмина един прекрасен фестивал в Слънчев бряг, където Крум Крумов спечели първа награда, за което съм много щастлива. Специално Искра Милкова, вокалния педагог на X-Factor, и Етиен Леви ми се обадиха, за да ме поздравят. Те нямаха представа, че той е мой възпитаник. Аз не успях да отида, за съжаление. И което е много, много... Много съм щастлива от този факт. Също така тази седмица, сега знаете всички, мина и Пирин Фолк, където Виолета Шенкова, това беше наистина детската и мечта на детето, и аз изключително много се радвам за нейния успех. Пя една прекрасна песен на Светослав Лобушки, която той преди години написа специално за Мария Гогушева. Искам да й благодаря от сърце за това, че даде възможност на Вили да я изпее на тази годишното издание на Пирин Фолк и да спечели тази трета награда. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.